Вчера беше утвърдена нова цена, по-висока за природния газ през ноември. Какъв сигнал е това и трябва ли да ни притеснява? Трябва да ни притеснява, защото миналата година също плащахме с на 30% по-скъп природен газ и въпреки, че от регулатора и от правителството казват, че цената, която определят за ноември е с около 10% по-ефтина от международната борса, тук разковничето е, че можеше да бъде доста по-ефтина, ако разбира се взеха правилните решения. Но ние сега тази зима ще продължим да плащаме пак този скъп газ, благодарение на некомпетентни и до някъде и некадърни решения, които се взеха от газовите фирми, специално от Булгаргаз, защото те цяло лято можеха да договарят и да пазаруват на по-тънки, на по-евтини цени. Виждате, че това нещо не се осъществи. Благодарение на това и цените ще бъдат по-скъпи тази. Макар че трябва да отворим една скоба и да кажем, че парното цената няма да е по-висока, защото те се взимат, знаете, за една година напред от регулатора и решението се взима юни месец. Така че, що се касае до парното, то ще бъде на цената определена от КЕВР. Мерките за общо закупуване на газ на страните от Европейския съюз, ще имат ли желания ефект? Това е една много хубава мярка. Аз следа ги тези действия, които ги предприе Европейската комисия. Там мисля, че участваха около 15-16 държави, се включиха в това общо закупуване и се постигнаха доста добри цени, макар че не ни ги казват точно какви са, защото това е търговска тайна. Но като цяло това е много добър метод, който предприеха и той ще е изцяло и в полза на държавите, които по този начин ще получат природен газ на много по-ниски цени от това, което е на международния пазар. А откъде идва намаляването на цените? От доставчиците? Идва от голямото количество. Ние виждаме тук, сключиха се отделно и договори между Енел и между катарски компании. Французите сключиха много сериозен договор също с Катар. Знаете, Катар са най-големия износител на втечнен природен газ. Така че от тая гледна точка, който поръча по-големи количества и по-дългосрочен договор, тогава и цените се намаляват. Това е всеобща такава търговска практика предприета и не само в този бранш, във всички браншове така. Доколко България има нужда от това? Знаем, че ние в момента газа ни идва от Азербайджан и от Гърция. Ние затова не се включихме. Така са решили нашите управляващи да не се включваме, тъй като ние имаме един дългосрочен договор за 25 години с азерите, с СОКАР, който не се ръководи от международната газова борса, а се ръководи от нефтената компонента и този договор е много добър за България, много изгоден и благодарение на по-ниската му цена в микса, като се прави, цените общо взето за България са по-ниски от международната. Така че това е едно правилно решение, но то беше сключено доста назад във времето, но за съжаление се реализира много по-късно, тъй като знаете, че интерконектора 10 години нищо не се правеше, накрая типично по-български, това, което българина може да направи в последния момент, никой не може да го направи, така че успяхме с интерконектор и благодарение на това имаме до някъде по-ниски, относително по-ниски цени. Успя ли България да се откъсне от зависимостта си от Русия, поне през последната година, в която не получаваме от Газпром? На теория да, но на практика не, тъй като ние в момента продължаваме да получаваме руски газ, само че втечнен природен газ през посредници или през търговци, както е модерно да се казва. Даже виждате, че договора, последният танкер, който влезе през Турция, беше природен газ от френската фирма Total, който газ е руски. Той е от находището в Ямал, втечнен природен газ, тъй като там Total имат участие в този международен консорциум. Така че, за съжаление, практически сме се отървали, но де-факто си получаваме и руски газ през други търговци на пазара. Възможно ли е скоро време Европа да реши да се върне към Газпром, да кажем в една хипотетична ситуация, в която войната свърши? Ще вземе ли Европа това решение да се закачи пак към тази зависимост?
Ами тя и в момента Европа получава газ от Русия, някъде, включително и през нашата територия, през прословутия турски балкански поток. Значи Русия доставяше около 155 милиарда кубически метра газ годишно на Европа и на Европейския съюз. В момента доставя около 25 милиарда с тенденция към намаляване. Украинците вече заявиха, че от края на следващата година вече окончателно ще спрат транзита и може би ще останем само ние с турски поток да транзитираме. Знаете какви колизии се получиха тук с решението на правителството да въведе 20 лева акциз върху транзита на руски газ през това, което ни доведе до сериозни проблеми с всички държави по веригата: Сърбия, Унгария, Босна, Македония, Гърция и така нататък. Но тенденцията е такава. Сега никой не може да каже кога ще свърши войната, но аз знам, че ще се върнат рано или късно търговските отношения с Русия, поради простата причина, че Русия и по-специално Газпром, нали, фирмата, те са, са фирмата с най-големи доказани запаси в света. Те са някъде над 30 трилиона кубически метра природен газ. Рано или късно, знаете, и 100-годишната война е свършила и пак са почнали да търгуват помежду си, така че и тук ще стане същото. Секунда само за чек. Добре, продължим. Как ще коментирате скандалите от последните седмици между правителството, президента и казуса Лукойл? Ами, това са различните клонове или клики в България, които всичките са проруски, защитават проруските интереси. Аз мисля, че някъде го споменавах. Едните защитават Газпром, другите защитават Лукойл, но никой не защитава български интерес. Нали, виждате, че аз отдавна съм го казал това нещо, че има единствено, бързо и правилно решение, което трябва да се вземе по отношение на специално на Лукойл, и това е да се национализира компанията, особено на фона виждате, Русия ни обяви за неприятелска държава, ние няма какво да търсиме вече там по отношение. Петрол може да вземе от всякъде по света и тия глупости, дето ви ги говорят, нали, че видите ли през Босфора не може да се вкарва петрол, това абсолютно не е верно и в момента се карва и от Новоросийск за Средиземно море, и обратно се вкарват и деривати. Така че това е абсолютно решим проблем. Още повече, че правителството, знаете, имаше една среща на Денков с Мицотакис по отношение на прословутия тръбопровод Александруполис Бургас, който вече да бъде за нефт и нефтопродукти. Така че няма никакви проблеми България да си вземе златната кокошка на българската икономика, да получаваме горива на бензиностанциите на много по-ниски цени. Виждате, вече дори управляващите казаха тия 73 стотинки. Аз от кога казвам, че цените трябва да са с 80 стотинки до лев по-ниски. Така че е въпрос на решение. Виждате, че се бавят, мотаят се и работят в ущърб на българските граждани, на всички нас. А би трябвало, нали, клетвата каква е в Народното събрание? Да се ръководим изцяло интересите на народа. Ние сме народа, искаме да купуваме дизел и бензин с 73 стотинки по-евтино. По-специално, що се отнася до този прословут договор с Боташ, подписан от служебния кабинет на президента Радев, както многократно съм имал възможността да го заявя, това беше една чудесна идея, която им дадохме, която те за пореден път провалиха и подписаха по такъв начин, който си е направо граничен с националното предателство, защото този договор е изцяло в полза на турската страна, нали, на Боташ, и изцяло в ущърб на българската страна, тъй като той не е подписан за междусистемна свързаност между двете държави, т.е. не е подписан на реципрочна основа, подписан е за количества 2 пъти по 1 850 милиона кубически метра, които ние просто няма какво да ги правиме, ние няма как да ги използваме, и ако това нещо е правено с цел търговия, то самия договор е заложил клаузите така, че просто това нещо не може да бъде осъществено. Пример за това нещо е, че турците вече, нали, Боташ подписа няколко договора на базата на този договор или там каквото беше протокол или споразумение с Унгария, с Молдова, с Румъния, и хората ще започнат да си продават, а ние ще печелиме само от транзитните такси, което е трохите от голямата сделка. И аз затова винаги съм казвал, че този договор е тотално в ущърб и не го казвам само аз, казват го всички експерти, които разбират от това нещо и се занимават. Така че това би следвало в някакво обозримо бъдеще, може би след като Радев вече не е президент или тия другите там съветници около него, трябва това нещо да се разследва от прокуратурата, защото
то нанася огромни щети на България.